Идеите за конституция и парламент възникват още преди възстановяването на българската държава през 1878 година под влияние на европейската мисъл и практика. Началото на парламентарния живот у нас обаче се поставя с учредителното събрание в Велико Търново на 10 февруари 1879 година. Това нещо, че самото начало Народно събрание не е била постоянно действаща институция, както сега. Това е била европейската практика, то се е свикало на сесии и специално Търновската конституция казва, че ще има една сесия от 45 дена, т.е. той заседава 45 дена в годината. Значи по тая причина и депутатите не са получавали заплата и са получавали дневни. Което означава, че когато се чете списъка всяка сесия, т.е. на всяко заседание и става ясно кой го има и кой го няма, той не получава дневните си. Значи малко по-късно, 1893 година, сесиите стават две, пролетна и есенна. Есената е била първата, оригиналната. И след това от 1911 година все по-често и по-често почва да се свикват извънредни сесии, да се удължават сесиите. И така нещата продължават до избухването на Балканските войни, когато всъщност се налага Народното събрание да заседава почти постоянно. Интересна е продължителността на сесиите в Народното събрание, които се променят през годините. Да кажем, от 93-та година те стават 5 години, чак от 11-та година 4 години, както знаем. Обаче по комунистическо време с конституцията от 47-та година стават отново 5 годишни. И имаме едно много интересно народно събрание, което имало 7 работни дни за 5 години. Според Търновската конституция, България има обикновено народно събрание и велико народно събрание, а след нея думата обикновено отпада от наименованието на органа. Значи, куриозното е също това деление на обикновено и велико народно събрание, което в момента в Европа го няма никъде. Значи, обикновено има смесени сесии на двете камери на парламента, да кажем парламента и сената, които взимат такива важни решения, както Великото народно събрание. Ние това нещо го взимаме от Сръбската конституция от 60-те години на 19-те в Търновската конституция и някак си така горе-долу чудодейно се възроди в сегашната конституция след 7-то Велико народно събрание. Настоящата сграда на Народното събрание също крие дълга история. Тя е реставрирана и пристроявана многократно. Значи решението за постройка на сграда, самостоятелна сграда на Народното събрание е взето почти веднага след освобождението и строежът и започва дори преди храм паметника Александър Невски. Значи храм паметника е строен 82 година, т.е. 81 година вече започва изграждането. Ставало е доста бавно и то не защото сме нямали майстори строители, всички знаят, че сме имали, сме изнасили дори съседни страни, но специално желанието на българските правителства е било да бъде направена една изключително изключителна сграда, която да покаже изключителното място. А ползата от Народното събрание според доцент Колев е неоспорима. Грубо казано, там трябва да излиза така, през свирката трябва да излиза обществената енергия, защото иначе, ако се съсредоточи вътре, нали, напрежението в машината, то е взривява. И от тази гледна точка парламентът е много полезно нещо. Значи, непарламентарни държави се управляват много по-трудно от парламентарни.